Здравейте! Казвам се Каша и бих искала да ви поканя на едно пътешествие из нашата компания Кратки. Ще се запознаете с нашата страст и нашето предложение. Но преди всичко ще видите какво можете да спечелите от сътрудничеството с нас. Продажби и техническа поддръжка. Повече от 3000 продукта в нашето портфолио. Продукти, налични на склад. Дизайнерски екип, готов за нови идеи. Продукт на отлична цена благодарение на производството, автоматизацията и оптимизацията на разходите. Гаранция за качество благодарение на процесите. Благодарение на безплатната енергия от фотоволтаични панели, ние не само сме екологично отговорни, но и можем да произвеждаме нашите продукти по-евтино. Разпознаваемост на марката сред крайните клиенти. Присъстваме в YouTube, Pinterest, Instagram и Facebook. Нашият шоурум, производствените и складовите ни помещения се намират в Централна Полша. Горди сме да кажем, че нашите продукти са налични в над 60 държави по света. Нашата компания е място, където всеки камина се създава с истинска страст. Това е място, където иновативните подходи и непрекъснатото усъвършенстване на процесите осигуряват на нашите партньори продукт с най-високо качество. Заедно можем да постигнем повече